Ако искате да станете софтуерен тестер QA, но не знаете как да започнете, то това видео е за теб. Много мои познати ме питат как могат да станат софтуерни тестери и откъде всъщност да започнат. Също и доста работещи софтуерни специалисти ме питат как могат да научат това или онова. В интернет има толкова много материали и бих казала доста съмнителни курсове. Много трудно намирам адекватна информация или курс, който да им препоръчам, а когато им препоръчам курс, те не са доволни и не научават нещата добре. Повечето статии по темата в интернет са написани от хора, които не са наясно с материята и ги пишат, за да имат повече съдържание в сайта си и повече посещения. Това е една от причините да направя софтуерен курс за тестване, който наистина да върши работа. Първото нещо, с което трябва да започнете, ако искате да станете софтуерен тестер, това е Software Development Lifecycle. Това е всъщност процеса на изграждане на един софтуер, неговите фази, какви хора го изграждат, какви са техните роли и задължения, как трябва да комуникират помежду си, за да се изгради този софтуер. Второто нещо е какви точно са задълженията на тестера, кое влиза в неговите задължения и кое не. Много от работещите тестери не знаят и не разбират какви са те и често страдат, като казват: това не ми се получава, имаме еди си какви си проблеми, онова не ми се получава, защо така се случва. И съответно аз ги питам дали са следвали Software Development Lifecycle, дали са направили това или онова. И резултатът е, че това се случва заради пропуски в техните знания и умения. Третото нещо, което трябва да знаете, това са различните видове тествания. Трябва да научите как се пишат тест планове, как се пишат чеклисти, как се пишат тест кейсове, какви са точно тестовите принципи, какви са тестовите техники. Това са първите неща, с които трябва да започнете. Ако искаш да разбереш повече, запиши се за безплатния ми вебинар на qa-star.com.